DJ Dido! Къде ски? И ето ги хората, които искат да пият на чист въздух. И това е Зики и DJ Дидо! Дай! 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 Не такива работи! Диджея! Дай! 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 Бързо! Зики не го лови камерата! Първо бъде. Айде, ще те студем. Да си изпотила, аре. Изпотила се, братле. Няма Кажи нещо са пред камерата, братле. Не бе, клипчето с теб, чо. Значи, най-важното е да си напиеш и да си изкараш батенце, така. Това е. Вечерта с всякакви ключеци, бате, и да не слушаш чала. Тихо! Най-важното е да си с компанийката, бате. И да слушаш Зики с БГ Радио. Това е истината! И Зики с БГ Радио, DJ Дидо да го слушаш постоянно, защото той хаус парти все пак и не е пиян никога. Никога! Той бира не пие до рождения си ден. Той нищо не пие. И кажи си Аз сега, като след промоционално, иска да кажа, че просто съм много щастлив от нашия банкет, защото просто се получи прекрасно. Това е нашата банкер. Мала! Това е нашата банкер. Абе, снимай за малко. Какво бе? Значи, това тук, красиво пейзажче, е нашата махала. Пълна е с зее. И разбираш, винаги има едно. Наргилето винаги трябва да е пълно с зее. Зее и утиница! Зеето утитика, бlalе! И най-важното е да запомните, че ако си пиян, не трябва да се... Не трябва да си мислиш, че си... Пиян! Не е пиян. А какво? Ти като си пиян... Какво не трябва да си мисли? Ти признаеш, че си пиян. Пиян, така. Ти не си пиян в момента, нали? Да, не съм. Не съм пиян! Що знаеш? И кива водка остана! Да гледаш пейзажа на банкер.
Това е пейзажа на банки. Ето това е пейзажа на банки! Слушай сега, моето момче. Това! Слушам! Те вътре нищо не могат, бат. Айде, влизай и показвай какво ти можеш. Едно танго. Диджей Дидо! Айде, танго! Латино денс! Айде, приятели! Айде, отивай! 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 Айде ти, приятели, с него! С него! Айде! Айде, не!